Здравейте, мили приятели! Може би си мислите, че забравих за днешното клипче стихче. Извинявам се, че ми се вижда така екрана, но нека все пак да ви прочета стихчето за днес и ще ви очаквам в 22 часа в моето предаване на живо. Кой ли не те е любов? Кой ли не те е преболедувал любов? Споделена или не, предимно без теб е оставал? Защо си толкова безпощадна, а скъпа, невъзможна цена някои плащат, често с душа, че и с живота си даже? Кой ли не те е изпитвал любов? Осъзната или не, без теб живот какъв ли после остава? Дубликати няма, но илюзорни много. Разрушаваш човек до край отвътре и пак напред си продължаваш. Кой ли не те е искал и иска любов? Случваш се внезапно, като смърт, а после още по-внезапно заминаваш. Неуловима си или невъзможна всякак. Не те съдя любов, но обещавам сърцето на моето момче вечно жива към мене да оставам. Посветено на Здравко и да не успея да го постигна това в неговите очи. Очаквам ви след 4 часа и нямам търпение отново да прекараме време заедно. Благодаря ви, че вчера с такава охота изгледахте моето клипче, стихче. Има над 100 гледания, даже имаше още през първите 4 часа. Благодаря ви, че ви има. Нямам търпение да ставаме още повече. Благодаря, приятели!